Попълни таблицата с цели числа, за да запишеш 430 по 5 различни начина. Нека помисли малко за това. Можем да разгледаме това 4 като 4 стотици. Имаме 4 стотици. 3 е на мястото на десетиците, така че имаме 3 десетици. Тоест имаме 4 стотици и 3 десетици. Но можем и малко да пренаредим нещата. Например, може да имаме само 3 стотици. Взели сме 100 от мястото на стотиците. И можем да го дадем на мястото на десетиците. Така че ако вземем това 100 и го дадем на мястото на десетиците, 100 се състои от 10 десетици. Тоест имаме 10 десетици, но вече имахме 3 десетици тук. Така че ще стават общо 13 десетици. Сега това изглежда малко объркващо. Не забравяй, че това е 430. Това е 300 плюс 130, което пак е 430. По подобен начин можем да разгледаме това като 200 плюс 230. 230 е същото като 23 десетици. По същия начин можем да го разгледаме като 100 плюс 330. 33 десетици са 330. И накрая можем да го разгледаме като 0 стотици и 43 десетици. 43 десетици са 430.